Здравейте, аз съм Росен, а ви отново с канала ми Росен Channel. В днешното видео съм решил да направя един целенасочен риболов на воблери под Панчарево, за да видя дали се е активизирала вече пастървата. Спрях малко по-нагоре на масичките и слизам надолу. Има някакъв живот, дигат се някакви риби и има и няколко изкарани риби. Естествено, воблерите са направени изцяло от мене. И сега продължавам надолу да видим дали ще имам. Охо-хо! Проследи го буквално до мен, но не поиска да го удари. Сега ще пробвам един воблер, който е принципно убиец за пастърви. Златно, черно, леко жълто и оранжево по корема. Този воблер няма река, на която да не ми дава резултат. Ето. Аз ви казах, че този воблер просто винаги дава резултат. Ето рибата. Брутална рибка. Много хубава. Намокраме ръката. Дясната ръка. Ето я. Много красива риба. И я пускаме обратно да си отива. Охо, как хубаво се дигна, но не го взе. Сега ще опитам пак. Ето я. Откачи се. Сега е следващото перспективно място, на което винаги съм имал риба. Нали? Тук отново от тракторите е станало доста различно от това, което го помня. О, майко! Майко! Два пъти огромна риба. Огромна риба два пъти. Дигна се и не успя да го оцели. Сега ще пробвам сивенчето. Ето я. Не е същата риба, но доста хубава борбена балканка. О, брутална риба. Брутална риба. Дивак пълен. Златистия. Даже ще пробваме този по-големия, просто същия цвят по-голям. Да видим дали ще излезне рибата. Оп, ето я. Не е лоша риба.
Малко рибе, обаче рибе. Оп, оп, оп. Така, риболова приключи за мен за днеска. Пиша го успешен риболов. Взе да вали дъжд и затова излезнах от реката и снимам интрото на улицата. Даже колата стои отворена. Всичките неща. Не бях сигурен дали ще излезна, тъй като беше супер кално. Виж какво останаха гумите. Направо ходиха където си искат. Така, пиша го успешен риболов. Изкараха се доста рибки. По-скоро се набодоха доста риби. Малко излезнаха. Но за часа, в който дойдох и за това, което бях дошъл да направя само на воблери да лова, мисля, че риболова беше успешен. Тествах и новите обувки Патагония и съм силно впечатлен от тези обувки. Изключително леки, много бързо изсъхват. Минал съм страшно много крачки съм направил, не знам точно колко са, но мога да ги проверя на часовника и да напиша после в коментарите, в интрото на видеото, в описанието, колко крачки съм направил. Супер леки, буквално супер леки. Оттичат се много добре и това не е платена реклама, просто реших, че трябва да смена обувките. Тук са супер добре подсилени, така че кракът се чувства много сигурен вътре и в същото време не се плъзгат и определено пазят от камъни. Много съм доволен от обувките. За цената, която са, те са, мисля, че бяха нещо от сорта на 200. Обувките бяха нещо от сорта на 269 лева, мисля, че бяха. Съм изключително доволен. И така, ако това, което правя, ви харесва и искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала ми. В канала няма да има агресивна реклама на абсолютно нищо. Ще ви показвам само излети, които правя аз с моите ръчно изработени примамки. Сега е момента да обявя и че започвам да се занимавам изцяло с производството на примамки, като ще се опитвам да разрасна бранда Rosen Handmade доста повече, отколкото в момента. В момента това, което правя, са клатушки, въртележки и воблери, като воблерите са за кефала и за пастърва. Сега ще предстои и ревю на кефалския воблер Чъби Чъб. Сега предстои воблер за щука, в който в момента се рисува на 3D и очаквам да ми изпратят първите готови рисунки, да го погледна, да видя къде трябва да дам корекция, да го тествам след това, като го произведа. Но мисля, че ще стане този сезон. Работя по въпроса, не съм спрял да работя. И ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала, да ми пишете, да си поръчате някоя примамка или просто да ми стискате палци да успея. Айде, до нови срещи!